Здравейте и добре дошли в нашия блог. В днешното видео ще ви покажа една моя любима мини чантичка за телефон. Изключително практична и функционална чантичка-портфел, която може да се носи през рамото. Тя разполага с много функционални джобове, като във външната част може да сложите, например, картата за градския транспорт. В едното отделение има прозрачна стена и можете да проверите кой ви звъни или какво съобщение сте получили на телефона си. В другия джоб има отделение за дебитни или кредитни банкови карти, като можете да сложите до 3 карти. Има два основни джоба с преграда между тях и във всяко отделение виждате, че има допълнителни джобчета. Двете основни отделения на чантичката портфел се закопчават с цип, като дръжката на чантичката е регулируема и в зависимост от предпочитанието на дължината, с която да я носите, можете да си я сложите през рамо, на врата или както ви е удобно. Но това е една изключително практична и функционална чантичка за телефон с две основни отделения и много функционални джобчета.